първо трябва да кажем, че в момента мерките ми изглеждат разумни, що се отнася до така спирането на заразата. Остава в момента да мислим и да се подготвяме, което също се случва, за ефекта от тези мерки върху стопанството. Тоест това, което вече всички говорят за него, предстоящия, той дори няма да е рецесия, най-вероятно ще е депресия в икономическия ръст. Тук сме поставени в една сложна ситуация, защото на практика се смесиха две кризи. Първа тази, която така или иначе идваше от миналата година, от 2019 година, която е такава нормална циклична рецесия, доколкото всяка рецесия може да бъде нормална. В края на миналата година в еврозоната особено имаше едно изключително забавяне на икономиката, стагнация. Видяхме Германия, че така се климбучеше на ръба на техническа рецесия. Видяхме, че в края на 2019, последното 3 месечи, ръста в еврозоната беше само 0,1%. Тоест, ние вече имахме ситуация, която предвещаваше така по-тежка икономическа ситуация през тази година. Към това нещо, разбира се, прибавихме шока от коронавируса, който не беше очакван и който удря икономиката от друга страна, докато нормалната така циклична рецесия влияе на търсенето, ние в момента имаме шок върху предлагането. Тоест, затваряне на фабрики, спиране на канали за транспорт, на части, стоки, имаме парализа на транспорта изобщо, парализа на туризма изобщо, запазване на капиталовата структура на икономиката, но разпад на човешките отношения, които я поддържат. Тоест, ние имаме една криза, която ще дойде от две страни на практика. И съответно, трябва да се подготвим с мерки за справяне с нея. Тези мерки, които в голяма степен виждаме в България, са, аз мисля, в правилна посока на този етап. Ние виждаме един опит за запазване на тези човешки взаимоотношения, които поддържат икономиката, т.е. да не бъдат уволнени хора, да не бъдат затварени фирми, да не се разпадат взаимоотношенията между доставчици и производители. Т.е. да може в момента, в който се премахне проблема с заразата, ние да започнем да работим колкото е възможно по-нормално. Сега, тук идват и няколко проблема, които следят в тази ситуация. Първо, че на много по места по света, за разлика от България. България в момента влиза в тази криза в добра ситуация. Ние много дълго говориме за тази фискална дисциплина на България, за това, че ние имаме нисък дълг, около 20% от БВП. Това е момента, в който това има значение. Ние сме били дисциплинирани, що се отнася до макроекономическата рамка до сега. Сега, когато е криза, ние можем да се възползваме от 10 милиарда или по-скоро 7 милиарда от този резерв, който имаме. И в същото време имаме възможност вече да взимаме дълг в ситуация, в която наистина сме в криза. Не да финансираме някакви популистски мерки, когато ситуацията е добре, има ръст, а когато вече е тежка, да можем да съхраним структурата на стопанството. Това е момента, в който и валутния борд, който е поддържал тази дисциплина, и ниският дълг, и ситуацията, при която благодарение отново на валутния борд, ние имаме възможност да вземем относително ефтин дълг, би трябвало да имаме, защото още не сме тръгнали да го правим, но имаме възможност относително ефтино да вземем дълг, така че да покрием тези нужди, които ще възникнат със сигурност. Ще имаме дупки в бюджета на държавата, ще имаме дупки в бюджетите на фирмите, в домашните бюджети, т.е. това са неща, които ще трябва да бъдат попълнени или поне така е тръгнало да прави правителството. Затова нещо най-вероятно в някакъв момент ще има нужда от дълг и ние сме в добра ситуация да го вземем този дълг и това отново да не се отрази твърде тежко в дългосрочна перспектива на България. В същото време има страни, особено в еврозоната, които в някакъв смисъл вече са тръгнали по нещо, което аз наричам фигуративно пътя на Жан Виденов. Имаме така южната дъга на еврозоната, това са Италия, Испания е вътре, Франция в някакъв смисъл, Белгия, Португалия. Това са страни, които вече имат, Гърция, разбира се, страни, които вече имат огромно количество дълг. Италия 138% от БВП, Гърция 170% от БВП. Това са страни, които нямат това пространство фискално, каквото ние имаме, защото не са спазвали тази дисциплина. Дори след криза 2009 година те са трупали нов дълг и нов дълг. Нали? Включително и Италия, и Гърция. Днес те не могат просто така да вземат дълг и заради това се налага ЕЦБ да финансира чрез на практика печатане на пари този дълг. Това е нещо, което в миналото доведе България до хиперинфлацията 97 година. Проблемите за България са свързани с това, че най-големият наш търговски партньор е еврозоната, страните от Европейския съюз като цяло.
трябва да видим там какво ще се случи, за да може, нали, видяхте, че като затвориха заводите в Германия за производство на автомобили, веднага затвориха заводите за части в България. Има една такава свързаност в глобалната икономика, която при нас се отнася към Европа и към еврозоната. Докато там ситуацията не е добре, ние няма да имаме шанс бързо да излезем от една тежка депресия. Тоест, ние заради нашата интегрираност в европейската икономика, зависимо е също така от това в Европа да се случат някакви оздравителни процеси, след като вече и преминала и кризата. Според мен предстои така доста тежки периоди, включително за нас, още повече за страните от еврозоната, и трябва да видим какво ще се случи там. Но ние тръгваме от добра позиция и ако продължаваме с този начин на мислене, без да избързваме с харчовете, без да избързваме все още с дълга, ние може би ще минем дори по-леко, отколкото много страни на нашия континент през тази трудност. За мен следващата стъпка е да видим как ще проработят тези програми, които в момента има правителството. Знаете, че в сряда ще има така обявление от БНБ за това как ще се процедира с кредитите, ще има ли някаква форма на мораториум, ще има ли някаква друга система за това хората да им се опрощават вноските. Тоест, първо трябва да видим тази програма как ще се случи, доколко също време ще бъде ударена световната икономика от ситуацията, и според това как работят отделните мерки, според това какво случва в световното стопанство, ние след това да реагираме с следващи мерки. Тук няма нещо, което от сега те подготви за следващата стъпка. Ние вече имаме програмите, които ми се струват разумни, в правилната посока. Въпросът е те как ще проработят на първо време, и след това, преценявайки те как проработят, да минаваме към следващото стъпка по стъпка.